Добър вечер! На прага сме на поредния мастер жребий. Всичко вече е подготвено. Виждате и магическата пръчка, с която ще се тегли, се разбърква урните. Виждаме тук имената. Начело седи с Батран. И е време да подходим към чакания жребий. Но от тази година ще има и музикално оформление и то ще е с българска музика. Това го правя нарочно. Поздрав за всички хаус, маус, всеки там манячета. Пускам ви малко Folk TV и искам жребия да се провежда на фона на българска хубава музика. Така. Ето даже хубаво е момичето. Тук видях лека поличба, имаше поздрав за Калин. Това не ми харесва. Каличо, да знаеш, не те поздравявам, моите момче. На мастърса никой не поздравявам. Ето всички урни, Едис, Калин, Любо, Моя милост, Теодор и така нататък. Сега ще свия всички в квадратчета и ще ги поставя по урните. Всяка урна е от различни цветове. Ето, вкарваме ги един след друг. Няма лъжа, няма измама. Не един път съм изпитвал на гърба си това колко е важно да имаш лесна група, защото форматът после е убийствен физически и в един момент можеш да се окажеш в абсолютна невъзможност да направиш, т.е. да изпълниш своя план. Така. Защото потенциално има шанс да играеш 4 мача, които ти вземат толкова много енергия, че после на полуфинала вече да не можеш да ходиш. Така. Ето, урна 1. От FIFA може да ми завидат. От БФС също. За музикалния аранжимент. Опаковаме всички един по един. Това ще отнеме малко време. Това време ще отворя една скоба. Днес се стои много интересен матч между много от тези, които играем тенис. Няколко от тях сме и на мастърса, даже не малко от тях. И ще има много интересен сблъсък, който е всеки петък традиционен. Днес се надявам Милен Германов и Стамбата да разбият, Милен Германов и Венков да разбият Стамбата, Едис и компания. И така, това ето виждате, урна 2. Тук са само зелен цвят. Урна 3. Чудя се ли малко да не ви обърна към Folk TV, да си послушате. Само няма да попея, айде. Така. Почти сме готови. И последната група
Така може да обявим като анонс, че един от основните фаворити, Даниел Шопов, отказа участие, бил е болен. Пожелаваме му бързо оздравяване, но той няма да участва, което в някаква степен поизравнява турнира, защото напоследък наистина той беше в супер мега форма. Така че със сигурност турнирът ще е по-интересен. Или поне се надяваме. Въпреки че има пак един изявен фаворит, но и него по някакъв начин ще го стопираме. А на мястото на Дани Шопов влиза стаката Станислав Георгиев, който имаше огромно желание да играе на Мастърса и късметът му отреди да участва. Така, сега бъркаме. Оп, някой много му се играе вече. И пристъпваме към много важния момент с теглянето на жребия. Дано се вижда хубаво. Затова снимам с GoPro-то. От тур на 1 изкарваме водачите. Водач на група А. Любо Маринов. Водач на група Б. Калин Кънчев. Водач на група 3. Милен Германов. И естествено последния е лидера в ранглистата към момента Едис Батран. Така са разпределени начи групите. Сега да видим кой ще се падне в група 1 при Любо Маринов. Дали това ще е Венков или ще му е по-лесен жребия. Стамбата, драги зрители! Станислав Иванов отива при Любо Маринов. Интересно, бъркаме, чакайте да бъркаме, Айде, Теодор, сега дали ще го пратиме с моята лека ръка при Калин, ама пред си статистиката сочи, че аз си пращам най-трудните на мене винаги. Но не, Теодор Венков отива при Калин Кънчев. Много интересна група се заформя тука. Много интересно. Калин Кънчев, Теодор Венков, последния летен мастърс, ако не се лъжа, всъщност не. Спечелих глас, но имаше мастърс, който Венков победи Калин на финала, това си го спомням. Вече забравих кога беше. Айде, малко спреме с тази народна музика, стигаше ги, нещата вече са сериозни. Да видим кой ще е сега при Милен. Русенската газела Стефан Шопов, който има лоши спомени от последния път, но това не значи нищо. И за Едис Батран се получават нещата доста добре към момента. Той се бори за първото място в ранглистата. Избегна Теодор, избегна Стефан, това са му много неудобни съперници. А при него отиде Латин. Но Латин, когато е свеж, е съвсем друга бира, така че ще видим какво ще стане. Двете урни вече са изхабени. От тук нататък, група 1 при Любо Маринов. Само секунда. Няма да дигам. При Любо Маринов влиза Пепи Санторото. Това беше много интересен, много важен жребий, който ще определи много неща тук, защото ако той се беше паднал в групата на Венков и Кънчев, това означаваше нещо адски неприятно за всички. Но тук е много интересно, защото Любо Маринов и Пепи Санторото си имат своята закачка отдавна, а Пепи иска да печели този път мастърс и ще минава като танк през всичко. Тук също е много важно кой ще се падне в групата на Кънчев и Венков. Дали ще е още един убиец, бих казал агресор и потенциален убиец. Орли Златарски джуниор, но все още му липсва малко рутина, която може би сега ще имам възможност да я покажа.
групата на Милен Германов и Стефан Шопов, която също за момент се заформя доста оспорвана. Никос. Много интересно и тук, много изравнени сили. Трябва да се спомене, че Милен не е играл 2 седмици и сега поигра тук съвсем малко. Малко заложих на ските. И последната група Едис Батран, Латин Латинчев, Сеп Кучнари. Драги приятели, Сеп Кучнари. Винаги са много интересни и много равностойни групите. Тук от трите групи в момента виждам едно идеално разпределение на силите. Много интересно, въпреки че може би в последната група Едис е към момента така по-изявен фаворит. Разбира се, Венков си е винаги фаворит. Но пък Венков ще трябва да играе с Калин. И сега последните участници. Ясен Чорбаджийски. Човека прецедент. Нищо обидно в думите, просто до сега не се беше случвало в последния момент да влезеш по такъв интересен начин в Мастърса, както се случи на него. С две отказвания на противниците. Така, Ясен попада при Любо, Стамбата и Пепи Санторото. Да споменем само, че Чорбаджийски беше в Мароко, в Маракеш и там е имал много сериозни тактически указания дадени от мароканската школа, която е много силна на клей. Стаката Георгиев отива при Теодор Венков и Калин Кънчев. Да, Стака, искаше да участваш, но ето къде моята ръка те слага. Това е положението за тебе. Това е Мастърс, тук няма слабо. И при Милен, Стефан и Никос отива Чочо Иванов. Тази група от тук се вижда, че е може би най-равностойната. В тази група ще може да се случи абсолютно всичко. Но това винаги е било при мен така. 4 много равностойни играчи. С лек фаворит Милен, но имайки предвид, че аз не съм играл доста време, това нищо не значи. И Каменчо Новиков е последния изтеглен. Той отива при Сеп Кучнари, Латин Латинчев и Едис Батран. Това е положението. Ето показвам жребия. Любо, Станислав, Пепи Санторото, Ясен, Калин Кънчев, Теодор Венков, Орлин Златарски, Стаката Георгиев, Милен Германов, Стефан Шопов, Никос, Чочо Иванов, Едис Батран, Латин Латинчев, Себастиан Кучнари и Камен Новиков. Това беше жребия. По-късно ще кача и програмата за деня, но е ясно, че първа, втора и трета група стартират първи в 10 часа първите им мачове. И това ще са първия срещу третия. А по-късно ще кача цялата програма. До нови срещи, всички да са готови в неделя за големи битки.